Днес е вторник, а биткоин се търгува за 114 300 долара. Време е за още едно доза криптоновини, затова захвърлете ушите и се пригответе за забавление. Първо. Стратегията на Сейлър удвои биткоин богатството си от времето на избирането на Тръмп. Третата по големина покупка беше само миналата седмица. Какво ли ще стане следващата? Втора. Съветникът на Тръмп по биткоин, Дейвид Бейли, иска да създаде политическото действие за 200 милиона долара. Основната цел е да увеличи цената на биткоин до 10 милиона долара. Това би било нещо, нали? 3. Опитвате се да разберете какво се случва в криптосвета днес. Ние сме тук, за да ви дадем последните новини за биткоин, блокчейн, DeFi, NFTs, Web3 и регулацията на криптовалутите. 4. Цената на биткоин се стреми към 116 000 долара, като пазарът очаква възвръщането на биткоин ETF. Живеем в интересни времена, нали? 5. Биткоинът се опитва да започне възстановяване от 112 000 долара, но мечките могат да предизвикат сериозни препятствия на 117 000 и след това на 120 000 долара. 6. Експерт по киберсигурност предупреждава, че квантовите компютри могат да разбият биткоин, съхранявайки криптирана информация днес, за да я разбият в бъдеще. 7. Купихте ли на дълбочината от 112 000? Има 5 знаци, че биковият пазар на биткоин е на път да се върне. 8. Френската политическа партия Rassemblement National подкрепя миньорството на биткоин с ядрена енергия. Това е нещо ново. 9. Моделите от OnlyFans твърдят, че индексът на стриптизьорките не се прилага за биткоин. Изглежда, че анализът на печалбите се различава, когато става въпрос за цифрово съдържание за възрастни и биткоин. 10. Криптофондовете виждат отток от 223 милиона долара, прекъсвайки 15-седмичната поредица, след като Федералният резерв обезсърчи настроенията. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.